Добре, че дойде. Онзи маняк не откъсваше очи от мен нито за миг. Ще го оправя сега. Престани да гледаш жената. Разбираш ли? Не. Сега ще го решим навън. Добре, че приятелят ми пристигна, иначе щях да се обадя на ченгетата. Извинявам се, но не исках да притеснявам никого. Че приятелката ти толкова много прилича на любовта на моя живот. Вместо да се взираш като маняк в моята жена, върни се при своята. Върви! Бих го направил с удоволствие, ако не беше мъртва. О, Боже мой! Разхождахме се в парка и планирахме съвместното си бъдеще. В един момент тя се почувства зле и падна в ръцете ми. Фулминантна аневризма ми я отне завинаги и когато те видях, се вкамених от приликата ти. Приличаш точно на нея. Косата, цвета на очите ти, дори бенката ти. Съжаляваме, че не знаехме... Не се притеснявайте, не бихте могли да знаете. Всъщност аз ще си тръгна. Довиждане.